Започна нов сезон на Гласът на България и тук съм да ви разкажа как всичко е мега нагласено. Следната ми клюка за Гласът на България е по-скоро публична информация, на която искам да ви обърна внимание. Пак става въпрос за сезона, в което аз съм участвал и продуцентът е бил тази позната ни мутра. Но всъщност става въпрос за участието на госпожа Невена Цонева. По-възрастните в този формат ще запомнят, че тя всъщност спечелила Music Idol, с което е продуцирал Слави Трифонов. 7 години по-късно се появява в нашия сезон, в този формат. Значи аз нямам нищо против момичето, тя всъщност хубаво пя, но след си прочетах договора, което аз също трябваше да подпиша, имаше доста правила, които не бяха спазени. Първо прави впечатление това, че тя била гаджета с барабаниста на самия формат. Но в рамките на наши договори това е първия признак на конфликт на интереси. Случайно също е барабаниста на Коко Бенд, което е бандата на Слави. Тези неща ги споменавам, защото знам, че има доста деца в тази платформа, което може би не съм наясно с ретро-чалгата. Тя си избра като треньор Миро от Каризма. Може би пак много хора в тази платформа няма да знаят кой е. Тя е имала сингъл, излезла вече с треньора си, което е мега-мега конфликт на интереси. Това пише в наши договори, че нямаме право да правим сингъли с нашите треньори, докато сме в формата. А най-нагласеното в цялата Хавай е това, че след е минала всички кръгове, е стигнала до почти на края, е получила достатъчно ефирно време, така уговорено. Тя се отказва от формата. Това можеше да е някой друг на нейното място. И пак не е вина момичето, вина е този човек, защото е искал да прави шоу. Схвърлил всички етики и принципи, само и само да даде ефирно време на негов човек. Против всички правила на самия формат. Много съм благодарен, че той вече не е продуцента на това нещо. И съм сигурен, че сегашните продуценти подстъпят по много по-честен и адекватен начин. Но това, което ме тревожи, е това, че този човек е влезъл в политиката и няма нищо по-грозно от това да си на всеки един плакат на твоята партия, без да се кандидатстваш на самата листа, бе човек. Какво е това нещо? Така че много внимавайте за кой гласувате тези избори.